Здравейте! Сега ще ви подготвя едно ронливо маслено тесто, наричано още пясъчно тесто. То се характеризира с високата си ронливост, тъй като съдържа много масло в него. Хубаво е, когато се приготвя помещението да е до 17-18 градуса и да се работи бързо. За целта съм се подготвила продуктите, като имаме 300 грама масло, 150 грама пудра захар, 500 грама пресято брашно, едно яйце и една ванилийка. В случая ще използвам ванилена захар. Започваме, като предварително разбиваме яйцето си. Така, слагаме маслото в купа, нарязано предварително на купчета. Смесваме го заедно с пресятата пудра захар. И започваме да бъркаме. Бъркаме, докато се получи еднородна смес. След което добавяме разбитото яйце. Така, добавяме си ванилийката или ванилената захар. След което правим си едно кладенче. И изсипваме маслената смес при брашното. Започваме да месим. И месим, докато стане еднородна маса. Трябва по-бързочко да месим, защото маслото се топи. Месим, докато стане хубава еднородна маса. Хубаво е. След това си го увиваме в стреч фолио и го оставяме да престои 50-60 минути в хладилник. Може да се направим тартове, тарталетки, да се използва за пасти и за много сладкарски изделия. Така, почти е готово. Пече се при 200-220 градуса. Около 10 на минутки, 15. Така, ето ни го, ронливото маслено тесто. Готово е. За целта съм се подготвила и предварително стреч фолио. Сега ще си го увия и ще го оставя в хладилник да престои. Ще го сложа и в още една турбичка. Благодаря ви!